Да. Вижте хора. Не ще видите. Ето. Ама другото не Това може да изкриваш, а? Това се нарича на грот на живота. Не знам защо. Ама не се да Аз пък знам, може да ти обясня. Защото това растение приема отрицателната енергия и ако някой е болен, и ако някой е болен, листата му започват да окапват и така. Да. Чао и увидят път. Сега видео се върша с хайтът по стихията.